Смятам, че нещо ще ви хареса моят първи фокус в моята страница и смятам да го нарека огледалните магии вече. И първият ми фокус и моят първи епизод ще бъдат да е с Bicycle Extreme Carnival Deck. Смятам моят първи фокус да е акордеон, но след всеки епизод ще пускам втора част от обяснението на фокуса как става. Сега да започваме с акордеона. За начало ще извадя от тестето жокерите и другите карти и разбъркваме тези. И започваме да избираме карти. Докато станат 16. Избираме по 4, но няма значение кои са. Аз ще избера моите любими. Задължително, ако искате да се получи фокуса, трябва да вземете само един вид еднакви карти. Друго не ви трябва от други видове. Аз ще избера сам. Аз смятам, че 4 карти, които ще се получават да бъдат асата. Мисля, че това ще е добре да са асата. Избираме по 4 карти. И с това, за да ги намираме, аз ще трябва да ги сложа в тези карти. Разбирате? Надявам се. Много на разбираемо. И започваме, продължаваме да разбъркваме след всеки ход. Нека да бъдат тези. И сега преглеждам дали 4 съм ги добавил. Да. И нареждаме, но ви споменавам масата, няма значение къде съм ги сложил. За да получиха фокуса, трябва да кажете, че няма нужда къде са сложени. А сега трябва това винаги да го казвате. Сега обръщаме тези двете с тези двете. И публиката трябва да избере една карта, но тъй като нямам публика, но първо трябва да покажа колонките. Надявам се да ги виждате. Ще държа постоянно така, за да виждате всичко. Примерно избира тази. Ако иска да мести, на така трябва да я преобърни, на така надолу пак. Ако иска настрани, само трябва да я премести. Аз в моя случай ще я направя настрани. Обръщане. Пак настрани. Обръщане. Нагоре. Настрани. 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 Надолу. Не забравяйте, че и тези служат. И събрахме картите. И сега ги разтиламе. Ето, има обърнати карти. Тези обърнати карти сега ще ги видим, другите ги махаме. Ето тези ще ги премахнем. Само тези остават. Тези карти ще бъдат 4 са. На
Помня ми, трябва да видите и останалото. Останалия епизод.